Сапарева баня, за да тестваме дали заслужава Рила Рок за еднодневно спа. Много е хубаво. Много е хубаво. Единствено, че са отсякли дръвчетата, за да го направят, но е много хубаво. Има сауна, има парна баня, има... Не знам дали има студен басейн или нещо такова, сега ще имам да видим, но на пръв поглед е супер. Между другото, аз не съм казала защо всеки път си пакетираме храни и така. На режими сме. Затова. Не сме байгарилци. Просто сме на режими, работим с треньори и някакси дисциплината е по-силна от... Много сме сериозни. Седнахме на заведение. Много хубава гледка, но след малко ще я покажем. Цените, как са, трябва да кажем? Според мен са леко завишени. Май да, 4 евро таратор, не знам какво е. Струват ми се завишени за мястото, но пък е много хубаво. Естествено, сутринта опаковахме. Ще консумираме нашата си храна. Дай една цялостна оценка. В десетобалната система, ли? 7. Да, 7 е доста прилично. Това е от нас за сега. Ще се видим после по някое време. Времето се оправи, всичко е наред. Сгорих си краката, всичко е 6. Пекохме се, къпахме се, ходихме на сауна, ходихме на парна баня. Какво друго правихме? Пихме кафе, пихме кола без захар. И сега малко ще се поразходим. Чакай, ще кажа, че аз не правя никаква домакинска работа, само ти правиш. Това са хората, това са. Колафиш, бе. Да. Отивам да се виждам с най-добрата ми приятелка, която има рожден ден. Затова отивам да купувам цветя, шоколади и какво не. После ще видя с още една приятелка. И после после съм си записала масаж. Чакай да видя как се казваше. Беше много... От Аюрведа София. Мука Абянгам. Виж, кога ще се фризираш, имаш нужда прилична чубани. Аз съм Таля Хабас. Сега ще отидем да пробваме някаква матча, евентуално, по-скоро кафе. Май ще е кафе. Няма да ходим да пием матча, защото е затворено.
При мача няма да пием, ама си взехме пепсита без захар. С някакви химия. С химия. Добре. Нищо не е позволено. Ние има 0,6 калории. Не знам как е възможно, но... Да. Хубаво ли е? Колко от 10 ще му дадеш? 4,5. 4. Отиваме на фейс масаж в Ayurveda клиник, така че ще видим. Цялата ми коса е в олио, няма проблем, но беше по-хубаво, беше много разпускащо, беше приятно. Така чувствам се свежа и сега отивам да ям и да готвя. Добро утро! Естествено, че не снимах как ставам в 7:20, оправям съдомялни, перални и така нататък, просто защото не съм толкова опитен блогър все още. Въпреки, че изглежда, че постоянно ходим насам натам и правим супер готини неща, всъщност ние работим. Работим и то доста усърдно. Така че, да, аз съм човек, който буквално допреди една седмица беше с 3 работни места, така че не е толкова... В смисъл, аз обожавам това, което правя, но просто не е толкова лежерно, колкото повечето хора си мислят. Просто някак сме си направили план уикендите, в които си прекарваме времето пълноценно, защото за мен това е пълноценно прекарване на време, без телефон, някъде сред природа, с цел възстановяване. Имах един момент, който може би са имали повечето хора в повечето, едва ли повечето, но някаква част от хората в 20-те си, именно да хасълваш яко, постоянно. Бях изпаднала в един такъв кръговрат, в който постоянно исках да работя. Ако може над 10 места да работя, от сутрин до вечер да работя и просто да не спирам. Хубавото е, че с всеки път си научавам уроците. Един урок, който научих точно 2024 година, беше, че нещо, което е токсично за моето ментално здраве и физическо такова, то не трябва да бъде част от ежедневието ми или част от мен, т.е. работни позиции, в които аз не се чувствам добре или месторабота, в която не се чувствам добре, просто ставам и се махам, независимо какъв риск е това. За моите скромни 23 години съм поемала доста рискове и в някои случаи са ме довеждали до невероятни моменти, в други е било много неприятно, но пък след това е било страхотно, тъй че да, зависи просто от тайминга и от намеренията, с които поемеш този риск. Но едно нещо, което научих със сигурност е take the risk, но това не означава да просто да направиш някакво необмислено решение рязко, по-скоро да останеш сам с мислите си и просто да се опиташ да чуеш всъщност това вътрешно гласче, какво ти казва, как всъщност се чувстваш, защо се чувстваш така, каква е причината и ако оттам отговорите вече се избистрят, тогава да вземеш такова решение. Тъй, че да, не правим нищо безразсъдно. Нали? Та така, бях спаднала в един такъв кръговрат и след него се махнах, нали, от местата, които не ми принадлежаха. Просто имах го този синдром, мисля, в днешно време, да се затрупваш постоянно с мисли, с занимания, с ангажименти, постоянно да си... Аз някак си казах, супер ми е флексибъл, супер ми е свободно, супер ми е готино, нали, изобщо не го усещам. Кое не усещам? Ставах буквално сутрин в 7 и се прибирах в 9. Нещо, което правих 2024 и 2025 година, което... нали, за някои хора ще каже, ама това е нормално. То е нормално за някои хора и някои хора могат да го понесат добре. Други хора не е толкова. А пък работите ми бяха доста физически натоварващи и енергийно, защото когато работиш с хора,
е така. И аз много си ги обичах, но просто в един момент се спрях, си казах, оле, аз отново изпадам в този кръговрат да бачкам постоянно, нон-стоп, всеки ден, по цял ден, от понеделник до неделя, което за моята нервна система не беше особено добре. Аз от една тема влязох в трета, четвърта и пета, но с две думи просто се усетих, че малко предобрих положението с цялото това бачкане е постоянно и в момента, в който обстоятелствата се развиха така, че аз да си напусна и квартирата, в която живеех 5 години, просто защото в един момент си казваш, да, силна и независима, аз ще си плащам и така нататък, но да, просто искам да виждам. Казваш, силна независима, ще си плащам, аз изкарвам супер пари и така нататък, докато просто не върнеш лентата назад и не се замислиш, че всъщност този наем, който си плаща в началото, се е удвоил. И сядаш и се замисляш, добре, всъщност аз до кога така ще го карам с наемите, нали? До кога ще трябва да работя и да блъскам някой, за да ми се удвои буквално смисъл, както забелязвам в последно време, 1 лев стана 1 евро. И съответно и моят наем стана от 600 лева, 600 евро, което е малко скандално и като здраво мислиш човек, който някакси така се опита, защото преди няколко месеца, ако ме бяхте питали да се преместя, нали, за малко да живея отново при нашите, докато всъщност не реша какво в действителност има смисъл да правя и къде в действителност има смисъл да дам пари, ще кажа, не, никога, аз самичка, това, да, самичка, обаче това его малко трябва да се преглътне, защото от някои неща просто няма смисъл и ти бъхтиш, за да може в даден момент просто да дадеш ни пари за едно място, в което не седиш особено много, което е на лоша локация, което знаеш, че не струва толкова пари и просто седиш там, защото ти е готино удобно да бъдеш силна и независима, но идва един момент, в който за някои неща трябва да помислим дали в действителност имат стойност и носят стойност и дали ни вършат работа за в бъдеще. И наистина всичко ще бъде наред. Всяко нещо се нарежда стъпка по стъпка в правилния тайминг. Просто наистина трябва да имаш чисти намерения, които повечето хора нямат. Знаеш кога нещо те, как да кажа, натоварва или тормози. В моментите, в които, примерно, отиваш някъде да си почиваш и така нататък, на теб мислите не спират да ти блуждаят. Аз бях така и наистина се замислих, че има някои моменти, в които, примерно, съм била някъде на готино място с готини хора, но аз всъщност не съм си го изживяла този момент в самия момент, просто защото аз съм мислила за нещо друго. На мен в главата ми постоянно беше утре какво трябва да свърша на работа, каква тренировка трябва да проведа, какво трябва да правя аз и постоянно едни мисли, които прескачат една в друга, в трета и всъщност аз не съм там. Аз, нали, физически съм там на това място и ушки си прекарвам добре, но всъщност аз не мога абсолютно да си изчистя ума. Аз, щом не мога да си изчистя ума, аз изобщо не мога и да си почина по този начин, просто защото за да може тялото да си почине, трябва ума да се изчисти и оттам да последва тялото. Пък аз не можех да го направя това нещо. И осъзнах действително, че наистина не съм могла да се насладя някои моменти, но е хубаво, че го осъзнавам и че сега ще се постарая действително да бъде така и да се опитам максимално да присъствам в моментите, в които ми предстоят. Много плямпам, трябва да спра, защото трябва да тръгвам, така че до скоро! Здравейте, пиленца! Това е ден пореден, в който приключвам деня, тъй като този ден е малко с особена енергия. Ако се чудите защо съм толкова рошава, това е защото ми направиха една мини операция. Ден пореден. Не съм снимала нищо. Тези дни съм на някакви емоционални приливи и отливи, така че по обясними причини не съм снимала, но нека да си поговорим.
освен че тренирам и работя, днес ми направиха една малка операцийка, тъй като преди около 3 години ми излязоха едни, как да ги определя точно, като масни образования или пък топчета на скалпа. И доста дълго време аз си мислих, че това се дължи на продукти за коса, може би пренасищане, запушване на пори на скалпа и така нататък, и така нататък. Впоследствие се оказа, че е абсолютно не от това, по-скоро е наследствено. В крайна сметка днес ги махнахме, затова съм малко рошава, тъй като те са доста, за 3 години са се разнесли по цялата ми глава, за жалост. И днес махнахме тези, които са първите най-големи, тъй като те не просто се появяват, те растат и те се и умножават, което е изключително неприятно, но махнахме тези, които са най-големите. Ужасно! Това беше ужасно! Смисъл. Чак ме хвана яд, че не съм отишла на време, нали, по-рано. Това беше ужасно, може би защото бяха големи и реално се прави един процеп и след това дерматоложките стискат, там стискат, натискат и главата. Беше много гадно. Беше много гадно. И също не ми хареса. Болеше със сигурност доста и след това ми сложиха там някакъв конец, не знам. Whatever. Имах днес приливи и отливи на всякакви състояния, но в такива моменти, честно да ви кажа, се радвам, защото днес бях ядосана, щастлива, носталгична, ревяща, депресирана. Имам чувство, че бях всички състояния възможни в едно. И понякога се замислям и си казвам, че съм супер благодарна всъщност за тези състояния, защото ме кара да се чувствам жива в действителност. Позволявам на емоциите да преминат през мен, такива каквито са, и след това да ги оставя просто да излязат, не да ги потискам, не да ги превръщам в лош навик или в нещо друго, или да ги сбивам някъде другаде, просто ги приемам, изчаквам ги да преминат и след това се чувствам доста по-добре. Да, мисля, че вече чувствам доста по-добре. Чета нова книга. Чакайте, че нямам книгоразделител и съм я огънала. Но започнах да чета всички книги на Райан Холидей. Това ми е вече третата, която прочитам. Гледам да чета тези, които са ми удобни. Гледам да чета тези, които са ми интересни. И да, някак се замислих в последно време, че за първи път съм в един такъв период, в който всъщност аз не знам какво следва. Тъй като до сега за тези години почти винаги съм знаела какво следва. Знаела съм кое ще е следващото ми действие, но не и как ще се развият обстоятелствата, но съм знаела какво е следващото ми действие, докато сега в този ми период в момента абсолютно не знам какво ще бъде следващото ми действие и за първи път от съзнателния ми живот просто наистина се оставям се наистина на интуицията и на живота просто да дойде и да видя реално какво ще се случи. За първи път наистина ми се случва да съм се пуснала по течението, не е точно, но да съм се пуснала по течението наистина и да се доверя на процеса, без да искам да насилвам някакви ситуации или да ги предизвиквам, и смятам, че това е разковничето. Отделно съм и в дефицит, така че може би за хората около мен им е малко трудно да ме търпят, но ги разбирам, изглеждам доста смазана, но просто чисто емоционално днес се скапах. Но правя това видео в момента, този отказ, защото много хора покрай мен смятат постоянно, че аз съм изключително щастлива, изключително ведра, подкрепяща и лъчезарна, и все едно дори да ми се случва нещо, което не е толкова позитивно, аз го преодолявам някак стоически. До някъде е така, до някъде не е толкова. Просто
записвам това нещо, за да си напомням за тези моменти и че ги има и че са благодат, като всяко едно нещо, което ни се случва, което ми се случва, защото аз така възприемам живота и че без тях няма как. Ние сме много повече от мислите в главата си, затова просто не трябва да им даваме пълен превес. Не случайно сме ум, дух и тяло, затова всичко трябва да бъде в синхрон. Поне според мен и според това, в което вярвам. Стана много поетично. Но да, записвам наистина това с една единствена цел и тя е да дам апел към хората, които може би в момента не се чувстват много емоционално добре или пък ментално, или пък физически, или имат някакви затруднения, преминават през тежки периоди и просто нещо им се случва, което не са очаквали. Не сте сами. Със сигурност не сте сами и вярвам, че по-трудните моменти са именно моментите, в които трябва да се отдадем напълно. Смятам, че това са моментите, в които трябва да присъстваме. Защото присъствайки в тези моменти и оставайки малко насаме със себе си, в тишина и така нататък, можем да си дадем наистина много отговори на много въпроси, вместо да неглижираме с правейки нещо друго. Затова аз мисля да направя така, докато ни върти ежедневието и в същевременно ни се случват някакви лични житейски събития, някак е много трудно да се отдадеш на тях и в действителност да проумееш какво се случва, но вярвам, че и с това ще се справя. Благодаря ви, ако сте стигнали до тук и ще се видим съвсем скоро в един много, много интересен влог.